Здравейте! Добър вечер на всички! Здравейте, приятели! Да видим дали ме дочакахте, дали сте тук. За тези от вас, които не ме познават, аз съм Мирела Рая, администратора на тази група Soul Language Meditation, която създадох заедно с всички вас, за да експериментираме с един нов инструмент на енергията, език на душата или Soul Language. На подобни езици говорят много хора по света. Здравей, Мишо, ти си първи. Здравей, Стела. И ги наричат светлинни езици, Light Language. Но когато започнах да го говоря, някак си отвътре, интуитивно, на мен ми дойде името Soul Language, че това е език на душата. И след доста време, когато потърсих в интернет, в YouTube, открих, че има и други хора по света, които наричат езика, който говорят, именно Soul Language. Дори майстор Ша, за който няколко пъти вече съм ви споменавала, един китаец, лечител, прави семинари именно за Soul Language, за езика на душата. И той казва, че това е невероятна възможност да се свържем с същността си, с божественото в нас. Надявам се да е така. Разбира се, дали това ще се случи, зависи от самите нас, зависи от всеки един от нас. Тази вечер вече 5 човека има. Не знали дали да изчакам още малко. Позакъснях тази вечер, за което ви се извинявам. Здравей, Тони! Извинявам се, защото бях на работа. Както знаете, аз работя през деня. И днес беше един ден, в който аз направих една дълга смяна от някъде от 10:30 до преди малко. Освен това, за да се прибера от дома, пътувам, живея извън града и се наложи да закъснея за нашата медитация. Просто нямаше кой да ме смени. Днес в Велико Търново, където се намирам аз, имаше доста събития в парка на метри от моето кафе, което се нарича Шамбала, се провежда Международния фолклорен фестивал. Освен това, в същия този парк, днес цял ден беше пълно с фенове на Левски, които викаха, гърмяха бомбички и какво ли още не. Но трябва да ви кажа, че всъщност аз съм приятно изненадана от тяхното поведение. Здравей, Нина! Те всъщност бяха доста културни. Всички тези, които дойдоха при мен, седнаха в заведението, с които разговаряхме, се държаха много културно, много интелигентни, фенове, браво! Аз наистина им изразих моята благодарност и общо взето се сприятелихме. Тази вечер няма да удължавам разговора. В момента ви говоря някакви общи неща, просто докато изчаквам да се присъединят повече хора. Но тъй като аз влизам по-късно, съответно ще се опитам да вляза в рамките на времето, което правим обикновено тази медитация, което, между прочим, когато правя друг път, не засичам с часовник и аз не зная дори как се получава, че започвам в 10, говоря ви някакви неща, след това влизам в медитацията и след това тя естествено спира, свършва и когато погледна, всъщност аз съм се вместила перфектно в този половин час между 10 и 10:30. Така че и сега ме тегли да говоря и ако продължа, вероятно ще се случи същото нещо, ще приключим в 11 без 15, но ще се опитам да спра словесния поток, за да можем по-бързо да си кажем съществените неща и да пристъпим към медитацията. Тази неделя е последната преди нашата среща на живо. Нашата среща семинар, която предстои и ще се случи на 26 юли, петък, в София от 19 часа. Вече имаме и мястото, където ще се случи нашата среща. Това е една много гостоприемна зала на Центъра за духовно развитие,
на улица Дунав 43. Тъй като и аз не съм от София, не мога да ви обясня точно къде се намира, но, нали знаете, затова има Google Maps. Ако отворите Google Maps и напишете София, улица Дунав 43, много лесно ще се ориентирате. Центъра и залата се намират в центъра на града. Много е лесно да стигнете до там, така че всички онези от вас, които вече са се записали, регистрирали и които чакат с нетърпение нашата среща на живо, са добре дошли. Ще се видим там. Рецепцията или регистрацията за семинара ще започне в 18:30. Ще имаме само половин час да проверим всички, които се явяват, кой е платил входна такса. Сигурно ще има и такива хора, които са закъснели, не са успели, ще искат да платят в последния момент, така че можете да направите това в този половин час, но аз ви моля, нека това да се случва само в крайен случай. Все още имате дни до 26-ти, през които спокойно може да платите входната такса от само 20 лева през EasyPay или като влезете в линка за семинара, може да използвате плащане през PayPal, което става много лесно с вашата дебитна или кредитна карта. И също така да използвате евентуално IBAN, като ми пишете лично в Viber или в Messenger, за да направим най-доброто за вас. Надявам се, че отчитате, че тази такса от 20 лева е една изключително ниска такса, напълно допустима за всички. Направихме така, за да може наистина хората да си позволят да я платят и да участват, особено тези, които не са от София и на които ще се наложи да пътуват и да платят още пари за транспорт или за настаняване в града и така нататък. Но съм сигурна, че преживяването ще си струва, защото това ще бъде една уникална среща на живо. Един уникален семинар. Аз самата нямам търпение, изключително съм развълнувана, ентусиазирана да се случи вече тази наша среща. Говорихме си с Стела, защото Стела в момента е близо в моя град и двете сме наистина много радостни от това, което се случва. Всичко върви като по мед и масло, тече като по вода. Вече имаме доста хора, които се записаха. Очакваме ги да се съберем. Има и много интересни и важни хора, които също заявиха желание да участват. Ще имаме важно журналистическо присъствие, ще има отразяване на този семинар и на нашата среща в медиите. Поканила съм Портал 12 да го снима, дано всичко да се случи така, както сме си го пожелали, така както го правим, за да може всички вие да присъствате, да почувстваме тази наша енергия, да се слеем с нея, да я разгърнем, да отворим сърцата си и да покажем, че сме единни. Не случайно ви говорих и предния път, че за мен е много важно именно хората от Soul Language Meditation да се включат. Да има хора от нашата група, които да бъдат, да присъстват наживо на този семинар. И когато отидем там, аз да ви поканя всички вие да заявите своето присъствие, да вдигнете ръка или да станете, или да ни видят, за да ни видят колко сме, кои сме. Защото ние сме центъра, ние сме сърцето. И всички останали хора, които се присъединиха от звуково лечение и терапия, от информацията, която разпространихме чрез информационен център Виделина, от Facebook групите, от нашите лични профили, всички, на които ние сме споделили и които имат възможност, които не са в отпуска, които могат да си позволят да дойдат до София и да присъстват, да видят, че имаме ядро, че имаме наша група, където споделяме тази ценна информация, тази ценна опитност, където общуваме с душите си, където градим една душа и да се присъединят към нас, а кой знае какво още ни очаква напред. Очаква ви невероятна среща с Иван Тодоров. Ще научите толкова много нови неща. Ще си тръгнете оттам. Не, всъщност няма да искате да си тръгнете. Сигурна съм в това. А какво ще направя аз на тази среща и на този семинар?
ще бъде изненада и за самата мен. Приканвам всички онези от вас, които ще присъстват и които вече имат опит с нашите медитации, с езика на душата, да излязат на светло. И когато са там, може би да станат и да споделят. Разбира се, че никой не мога да накарам на сила да направи това, но онези от вас, които истински от сърце пожелаят да споделят това, което са преживели, почувствали, нашата обща опитност, ще ме зарадват много и са добре дошли. Аз гледам на нашата група като на семейство, наистина като на една душа. Това е от мен, що се отнася до семинара. Няма да има вероятно второ мое живо включване преди петък. Аз ще бъда в София още предния ден на 25-ти. Може би ще публикувам още веднъж нещо, за да ви поканя за последен път. Но ето сега правя това. Не се бавете, направете всичко възможно, за да дойдете и да присъствате на нашата среща на живо, защото живото присъствие, живото общуване, очи в очи, сърце в сърце, душа в душа, ще бъде наистина уникално, много различно от това, което правим тук. Много от вас споделят, че гледат тези наши медитации на запис, но когато присъстват на живо, усещат дори виртуално общата енергия и аз много се радвам за това. А какво ли ще бъде, когато сме заедно всички в една зала? Нямам търпение. Така, достатъчно, ще се видим скоро, а сега поздрав от душата ми. Periala kop aras buara chim aria le dite vaiahan egi arasa tu olias do javor ea geninia le tie part por da salu tu cortava ia romo aria gesa taligiar per i arasara tu morotavia rolo comorti ci te chiariti a savaria pariatata. A камхани са религиозе и теперь я важи се келичизоро то вияло это говорят, порти я важу доле я варяжа и не микеха ани я сати ти я ваши сасес. Экли эа сат оэшем ани я ристивурт пельярас тавати апаратах, пар кастар я ваш сосом ани я роса пори элеки те аса и ти де варяресем. Kehani esator ci abaya karitip asata tili kemari shesat oarati se pagia variti hene elekatiah, pakihani aya katiti posora aya boletieva, amiare kissa aya hani niasata. Apokoli aya vozo doa esete diere, e kerema aya shasavar toa zapkalidiare vas atatariasas, amakal yare ti kamor totoviale kore apoya rista kalititieva hiam. Eva retitele sabari avosta genimale kariatata samarach amahanari kesada tiele karecisa. Puare keciotu bo alikitesam, avori amagadiesata iasata litiav. Apakadiava hananast, korotubia hananast, ikeritiara shisa opora tasavare tipiach. Mu aliki adati amaya recisa, port alitik avari tisa karicesa kabore afaniarasi. Omahani de kalitia satats, akava yara shisa opori etari kishana, sakurutoa, sakaba yalaka, earias, sakariavas, opoya ledia, sadias, porashi de kadini mohani nyosoko, aliti varia de adasatat, poratika leva, pora mahani ninias adidia hatas, pahiali kitiva ahatatis, sakurutis, aporitil kitiva, nidikarasinet. Eniari cisa pocole diti varia om orima om orima om miara citi chiara dievo anani sac
Kamiya lidiya rodo aniyasam poatyaki parachitari deyamor moritali tovarati samagaryan etavariya chisakale chitoposha sikatitya pariti kalesita karyamenyanya haninyas parachisa chapaliti parachya vai gariti sipariti koliti bayars Puara chike samari tele kere chi sabari yars. Uara se ta bayale ki chi sari tia. Amahia ta ti va yale ki ta fa yasata. Uasa ma yare che sa ora ti pari ari avari ade asa da dea. Ora ta li ki ari chi sama sa vuare tia. Uanya ha yare che asa. Uani gare ari ni sabari. Uboto to boko po humo more tisa maria tisa Ototo lika paparisa tisa to rocho so poria vipi Hayari taya tapaya la kama Hayari taya malika mayarha O fara ti asa riti shaka gila chise Peria riti shaka gila Uoshe sa titi tika leche so pore tisa maria tihada Ai afkosate Ai, apos, uolėti kavajarėčių skalyti dievą į jasą, kad jėva hononi jalkėčių sakarėje, bet jarėčių sakarėje, jalėti ją, uolėti tikarėčių, vėlgi gerėčių sakarėčių jasą, tobrėjavėti ją, pahatė, sakalyti jas, pahatė, karyti vėkrėčių jas, o tik gelėčius, o borė hama į dėlėti vahatį, ilgėti ją tatas. Bet jaha, čuvalia, variada, pajarėčių sakarėti jas. Благодаря ви. Поздрав от душата ми. Имаше за кратко прекъсване на връзката. Дано не се отразило на това, което сте видели, като излъчване на живо. Ще се видим скоро. А сега, приятна вечер и лека нощ от мен. До 26-ти.